Хората са възмутени от поредната проява на вандализъм в Русе. Често обект на посегателство стават именно чешмичките, които биват повреждани или както е в случая залети с боя. Отвратително. Какво да ви кажа? Аз не се учудвам вече на нищо. Непрекъснато извършват такива издевателства и аз не мога да ви кажа. Зато и Русе остана вече съвсем град, който и са затихващи функции. Жалко, че е толкова красив. Не мога да ви кажа кой го е направил, но много жалко. Вчера го гледаме той нещо, възмутихме се. Що за израз, бе, той не е човек, бе. Как може той нещо тук обществено? Всички спират, всички се радват на летния ден. Каква душа носи, какъв... Нямам думи, не мога да кажа, да го определя какъв е. На кого пречи? Вандали, той са вандали. Той е младото поколение. За съжаление. Младото поколение не е възпитано както нас едно време. Бяхме свикнали на труд, бяхме свикнали на морал. Имаше ценности, които сме ги уважавали в... А сега няма такова нещо. Наркомани, алкохолици. Нормален човек не може да го направи. Нормален човек не може да го извърши. От фирмата по поддръжка веднага изпратили екип, след като получили сигнал за вандалската проява. Боята беше механично отстранена шпакла. Работници споделиха, че подобни посегателства се случвали редовно на различни места в града, което налагало тяхната намеса. Даже сме чистили на спирките, където са и остъкленията, опръскани с прелови, с колегата, с курчелин, с ръкавици, гумени, чистим ги. Обаче то е непоправимо. Не знам какво им правят, кеф, играчка ли им, нарочно ли го правят, но за мен е, да ви кажа, нечовечно. След като боята беше изтъргана от чешмичката, работниците доизчистиха мястото с препарат.